Здравейте, хора! Добре дошли отново в моят YouTube канал. Аз съм Кристиана, за тези от вас, които не ме познават. А това е моето ново видео, което ще бъде на малко по-различна тема от видеята, които съм снимала досега. Разбира се, отново има общо с други мои видеа. Днешното видео ще бъде на тема 23 места, които успях да посетя за 23 години. Днес ставам на 23. Миналата година бях направила едно пак по-тематично видео, което беше 22 неща, които научих за 22 години. Сметнах, че през тази една година новите неща, които съм добавила, са супер много. Но пък тази година не искам да правя същото видео, може би по-натам, 24 или 25 или по-натам, живот и здраве ще видим. Затова реших да направя нещо такова, защото както знаете, за тези от вас всъщност, които ме следят, аз много-много обичам да пътувам и винаги при всякаква възможност го правя, затова реших да направя и това видео. Ако смятате, че това видео може да ви бъде интересно или пък полезно по някакъв начин, останете с мен и продължавайте да гледате! Ви споделя за точно 23 места, които успях да посетя през последните 23 години. Ще наблегна на местата от чужбина, защото в България съм била в страшно много места. А и смятам, че ако искате да пътувате тук, е много по-лесно да си намерите информация. Все пак сме в България, докато в чужбина също има информация, но тази на български език е малко по-оскъдна. Така че ще ви споделя за местата, които съм била. Ще добавя няколко места, последните може би места от България, на които съм била. А по-натам може да направя и по-подробно видео. Ако имате някакви въпроси, може да ми задавате в Instagram, може да ми задавате в моят YouTube канал. Днешното видео е точно по тази тема, защото днес ставам на 23 и пътуването е нещо прекрасно за мен. Рождения ми ден също е нещо прекрасно, точно за това имам и този декор. Родена съм през 1998 и идеята я видях от интерес и много ми хареса и затова реших да го направя. С такива цифри, може би ще видите и снимки с други цифри, но следете в Instagram, за да видите. Така че просто да започваме към видеото, защото все пак местата, за които искам да ви говоря, са доста. А вие, ако намерите въпроси, искате да разберете повече за някоя дестинация, не се притеснявайте, пишете ми долу в коментарите в Instagram, ще ви отговоря каквото мога и с каквото мога да съм ви полезна, с удоволствие ще направя. Така, първото място, което успях да посетя за 23-те години, през които живея, е Полша. Там успях да отида при едно от другите ми пътувания, но ще разберете по-късно. Не съм била в големи градове, даже не помня името на градовете, в които съм била. Но все пак успях да бъда два пъти в Полша или три пъти, не съм сигурна. Мисля, че всъщност са три пъти. Хареса ми. Пада за стотен път. За стотен път. Пада за стотен път. Та, градчетата, в които съм била, бяха малки и китни, даже имаше и селца, но пък смятам, че беше нещо интересно и успях да видя и малко от тяхната култура. Надявам се някой ден да успея да отида и до по-голям град. Следващото място, което успях да посетя, са още две държави. Първата от тях е Холандия. В Холандия също успях да отида при едно друго пътуване и просто обиколих нещо като търговски център и магазинчета, така че не съм била в големите градове, в Амстердам много искам да отида, но не съм ходила, но все пак имам и посещение в Холандия. И следващото място, в което съм била за набързо, беше Гърция. В първия град до границата с Сандански съм била, Серес, като бях мъничка, нямам много спомени, но ми хареса и се надявам някой ден живот и здраве по-натам да успея да отида и на море в Гърция, защото знам, че има много красиви острови, а аз не съм имала възможността да я посетя още. Следващата държава, в която съм била, е Турция. Добре, следващото място, което успях да посетя за моите 23 години, е Турция. Като за там ще си поговорим малко по-подробно. В Турция съм била на доста места. Веднъж бях в Истанбул. Много красив град, страхотен. Бях по-малка, нямам много хубави снимки, но все пак ако намеря нещо ще ви оставя. Но живот и здраве, един ден искам да направя по-голяма обиколка вече, когато съм осъзната, а сега като снимам и влогове, смятам, че ще бъде много готино, за да успея да запиша и влог. След това от посещенията ми през 23 години е турски курорт Кошадаса. Там бях на море с нашите, отново бях по-малка, но много ми хареса. Бяхме в един комплекс и реално споменам не ми е толкова ясен, защото беше преди 7-8 години, но пък ми хареса и се надявам и там да успея да отида отново. Следващото място, което успях да посетя в Турция, е Дидим, като там бях два пъти отново на море.
Но си изкарах много хубаво и двата пъти, обикаляхме много, разглеждахме много. Просто, може би, Турция наистина ми е любимото място за море и за почивка, за храна също, така че препоръчвам с две ръце. Минавам по-набързо, просто защото не съм разглеждала кой знае колко забележителности там. По-скоро се бяхме съсредоточили върху почивка. И от местата ми, отново е в Турция, то е Айвалък, отново един курорт. Там също съм била, може би, 4 или 5 пъти. Много хубав курорт, страхотно е за почивка, за разходка, за релакс, така че препоръчвам с две ръце. Много обичам да ходя в Турция на море. За съжаление, миналата година не успяхме да отидем, но се надявам тази година да успеем да отидем, дай Боже. Минавам към Германия. В Германия бях в Берлин. Била съм в Берлин, била съм и в Франкфурт. Оде и мисля, че в някой друг град, но сега не си спомням името. Берлин съм била 2-3 пъти. Двете места, които успях да посетя за моите 23 години, са Берлинската стена и Бранденбургската врата. Това ми е едно от най-любимите места, на които съм била. Страхотно е. Абе, заслужава си, хора. От Берлинската стена вече е останало супер малко, но все още е позволено за туристи, може да се види, може да се докосне. Аз даже имам снимки, ще ви ги оставя, за да видите. Много обичам и Германия, храната там също е прекрасна. Трябваше да кръстя видеото, неща, които пробвах и държави, в които съм се хранила през последните 23 години. Тоест, това са ми 23 години, но както и де. Това са двете места, които съм посетила в Германия и са ми оставили така много приятен спомен. Така че ако отидете в Германия и в Берлин, препоръчвам ви задължително да отидете. Десетото място, което успях да посетя, е Белгия. Там и също имам две дестинации, като първата е Антверпен. Била съм там два пъти за по няколко дни. Много красив и приятен град. Много ми хареса атмосферата, която е в него. Хората бяха дружелюбни и като цяло смятам, че беше страхотно малко градче, нали, за Белгия. И следващият град, който посетих в Белгия, е Брюксел, столицата на Белгия. Там много ми хареса, успяхме да видим разни неща, не успяхме да видим Европейския парламент, просто защото бяхме набързо там, но все пак успях да посетя и Брюксел и наистина се надявам някой ден, аз го казах 1000 пъти, но искам да обиколя повече и да разгледам повече в Брюксел, понеже нямахме много време миналия път, така че сигурно ще се върна там. През 2018 и 2019 успях и двете години всъщност да отида и в Италия. И там са следващите ми три дестинации. Успях да отида в Рим и бяхме на Колизеума и двата пъти. Навлизахме вътре, но въпреки това отвън също се разхождахме. Беше много интересно и много опознавателно, много ми хареса и може би по-натам, когато се върнем пак в Италия, в Рим, ще влезем вътре да разгледаме повече и да го проучим. Там има много хора, но пък е страшно голямо като площ, така че не се усеща навалицата. Другото място, което посетихме в Рим, беше Фонтана ди Треви. Там е страхотно, но навалицата е огромна. Препоръчвам ви, ако ходите да отидете късно вечер или рано сутрин. И двата пъти, когато ние бяхме, имаше страшно много хора. Трудно може да се види, трудно може да си направи снимки, но въпреки това е страшна красота и пожелавам на всеки от вас поне веднъж живота си да успее да отиде там. И третото място в Италия е Ватикана. Там бяхме двата пъти, не сме видяли папата, макар че други хора от първия път, когато бяхме, други хора от нашата група, първия път, когато бяхме, успяха да го видят. Но ние не успяхме, но въпреки това и там е много интересно. Не сме влизали в църквата Свети Петър, мисля, че се казваше, защото имаше страшно огромни опашки двата пъти и ние винаги бяхме твърде късно, нямаше време. Но като цяло е нещо интересно и смятам, че е хубаво човек да посещава по исторически места през живота си. Но най-любимите ми пътувания, макар че всички не могат да нарека любими, е Франция. Там също съм била два пъти, като първия път през 2019 успяхме да... 2019 ли беше? 2018. Успяхме да влезем в Лувъра и това е реално следващото място, което успях да посетя за моите 23 години. Видях Мона Лиза. Там също беше пълно с хора, но пространството е много голямо. Имаш място за отдих, имаш място за разходки, имаш място за хранене и е много, много интересно е да видиш такива неща, които са супер известни на световно ниво, нали? И страшно много хора отиват да ги посещават. Та видяхме Мона Лиза, макар че при нея беше най-голямата блъсканица и беше трудно да видим. Разходихме се в Лувъра, в целия музей, като той изисква страшно много време, за да се обиколи целия. Ние не успяхме на 100%, просто защото идва момент, в който ти умръзва и просто физическите ти възможности стигат своя предел и ти просто не можеш да продължиш.
защото нямаш такова голямо желание, колкото в началото, но въпреки това успяхме да го видим. Следващото нещо и номер не знам вече кой е Айфеловата кула отново в Париж. Това ми беше една от най-големите мечти, които имах да посетя. И много се радвам, че успях. И двата пъти се качихме до върха, като даже първият път братовчетка ми беше доста бременна, но успяхме да се качим до върха. Следващия път бях с мои приятели, с моят приятел и нашата компания. И успяхме да също да се качим до върха. Там даже се случи много вълнуващо нещо. Един от нашите приятели предложи брак на своята тогава приятелка, вече съпруга. Ще ви оставя линк някъде горе да гледате влога, ако искате. Тъкмо бях почнала да правя влогове, имам влог от тогава. И последното място във Франция, за което много се вълнувам, че успях да посетя, е Дисниленд. Като аз тогава бях малко понастинала и не мога да кажа, че изпитах цялата емоция, но със сигурност много ми хареса и ще се върна. Искам да отида и в други такъв тип увеселителни паркове, може би искам да отида и в Дисниленд Америка, смятам, че там ще е още по-невероятно. Но като цяло Дисниленд е страхотно преживяване и също ви препоръчвам да отидете. Има много детски и за по-големи, така че не смятам, че е нещо бебешко и детско. Като смятам, че ако имате деца, е по-добре да изчакате малко повече. По проста причина, че те няма да успеят да се качат на всички атракциони, ако са по-мънички, така че по-добре да съм на по-голям възраст, към 7, 8, 10 години, зависи от детето, разбира се. Но това вече си е лична преценка, така че вие ще си прецените. Място номер 18 за моите 23 години, които посетих, беше Египет. Успях да посетя пирамидите в Гиза, което знаете, че е едно от чудесата на света и просто бяха страхотни, ама страхотни ви казвам. Много ми харесаха, много ме впечатлиха и нещо величествено е, наистина трябва да се види. Следващото място беше пустинята Сахара, като бяхме на сафари там. И беше нещо страшно ново и адреналистично, ако има такава дума. И имах страшен адреналин, когато отивахме. Не съм ходила на другаде на сафари, но смятам, че и ми казаха хора, които са ходили, че и на двете места, че на сафари в Дубай е много по-добре, защото пустинята е много по-впечатляваща. Но пък и в Египет беше хубаво, беше интересно, беше вълнуващо, беше нещо ново за мен. Видяхме бедуинско селище, бедуински деца, те там живеят, нямайки никакъв обхват. Никаква връзка със света, говорим чисто технологична, няма телевизия, интернет, но пък вярвам, че живеете един много щастлив живот. Място номер 20 отново в Египет, това е Червено море. Къпах се в Червено море, посетих Червено море, беше страхотно. Много е солено, доста по-солено от бяло, а от черно да не говорим, но пък много красиви корали имаше там, много красиви морски звезди, просто нещо, което не може да видите във всяко друго море. И следващото място, което посетихме в Египет, беше Сфинкса, като аз оттам не можах да си направя хубава снимка, просто защото вече бях страшно уморена, пак беше претъпкано с хора и нямах вече такова настроение, но пък ще се върна да си направя по-хубави снимки там. И местата, които успях да посетя в България, те са страшно много, но да кажем последните. Първото беше пещерата Проход на Божите очи. Страхотна пещера, уникална гледка, знаете, там се спуснах и с въже от окната на самата пещера. Въпреки, че ме беше страх, се осмелих. Никога не бях ходила, даже смея да твърдя, че това ми беше една от мечтите да отида там, защото въпреки, че съм пътувала много, съм обикаляла много, там никога не бях ходила и наистина ви препоръчвам да отидете, ако и вие не сте ходили. И последното място, което посетих, когато бях мъничка, и трябва да посети отново с 7-те Рилски езера, като аз не съм стигала и до 7-те Рилски езера, просто защото бях малка, уморявах се много и не можех, нали, да поема тоя преход чисто физически. Но пък успях да видя част от езерата, мисля, че 5 от 7-те. Просто такава природа, като в България. Ние имаме нещо, което не всички страни и други държави имат. Така че 7-те Рилски езера смятам, че са нещо уникално и нещо, което и всеки чужденец, всеки българин трябва да посети през живота си. И като цяло в България съм посещавала много градове, много пещери, много места. Ако искате да направя отделно видео по темата, може да ми пишете. И хора, страшно много ви благодаря, че останахте с мен до края на това видео. Аз ще празнувам рожденият си ден, ще направя и влог от рождения ми ден. Страшно благодарна съм на семейството ми за всичко, което е направило за мен през тези години. Благодарна съм на Господ, че имам всичките неща, които имам в живота си. Пожелавам и на вас и на себе си най-вече здраве и щастие. И най-вече здраве, всичко друго се постига с много труд и работа. Така че бъдете здрави и щастливи, обичайте се, уважавайте се, защото реално животът е кратък и трябва да извличаме максимално хубавите емоции от него. Целувки и до скоро!